Поздрав за Надя от Вършец! Поздрав за Надя от Вършец! Ще Надя ви е в устата, ден и нощ я обсъждате. Толкова ли ви боли успеха й, че не спирате да я гледате? Тя не се занимава с интриги, а вие с нея всеки ден. Колкото повече говорите, толкова по-силна става тя. Който завижда, хич да не вижда, Надя си върви с вдигната глава. Душманите не спират да говорят, но колкото повече я обсъждате, толкова повече тя ще се издига към върха. Който завижда, хич да не вижда, Надя си върви с вдигната глава. Душманите не спират да говорят, но колкото повече я обсъждате, толкова повече ще се издига към върха. Все сте първи с клюките, днес я съдите зад гърба и говорите. Утре търсите я в чата, пишете и как си, какво става. Надя знае кои са истинските